...25 ноември в Rainbow Plaza организираме едно от водещите събития в българската софтуерна индустрия. Конференцията ISTA 2011. Да надникнем зад кулисите на това събитие само няколко дни преди официалния старт. Конференцията ще събере водещи софтуерни инженери, специалисти в автоматизираното тестване на софтуер, студенти в технически специалности и разработчици. Какво е общото между всички тях? Да разберем от нашите лектори. Става въпрос за специалисти, които са един обобщаващ образ на добър талантлив програмист и на човек, който не прави никакви компромиси с качеството. Трябва да притежава широк набор от качества и експертиза, силни технически и програмни умения, креативност, широк поглед върху процесите за разработка на софтуер. Ежедневно анализират се проблеми в софтуера, създават се различни тестови случаи, изпълняват се, регистрират се дефекти и се верифицират след отстраняването им. Човека, който осигурява качеството, е неразделна част от всички етапи в процеса на разработка. Линия Agile практиките не се говори за индивидуалност. Човек, който се занимава с девелопмент или човек, който се занимава с тестване. Ние говорим за работа в екип. Отговорността на този специалист е в това да осигури цялостния процес на тестване на продукта, неговото качество до излизането му на пазара. Искаме да покажем тенденциите новите тенденции в разработката на софтуер. Това включва основно прилагането на Lean и Agile практиките в, мога да кажа, ежедневната работа на човека, който осигурява качеството, на човека, който разработва софтуера и на човека, който се занимава в дизайна. Фреймворк, система, която покрива целият процес на автоматизирано тестване по начин, по който да не е зависима от технологията, която се използва за разработка на продукта и по начин, по който не е зависима от останалите системи, които се използват при този процес на разработка на софтуер. Как се изгражда правилна стратегия за тестване на производителност на Java-базирани корпоративни системи, практически подходи и техники за използването на различни инструменти за автоматизация, ще се научат да анализират и интерпретират резултатите от тестването, да диагностицират и отстраняват проблеми, свързани с производителността. Нашия подход за автоматично тестване на инсталацията на продукта. Това е едно цялостно решение за изпълнение на автоматизирано тестване. То се изпълнява без никаква ръчна намеса и също така начина, по който са организирани, са реализирани самите тестове. Хората, които ще присъстват на ISTA 2011, ще разберат какви проблеми могат да срещнат при тестването на многонишкови програми и какви автоматизирани системи и инструменти могат да използват, за да осигурят качеството на продукта, който разработват. Това са само част от нещата, които ще представим по време на ISTA 2011. За да разберете всичко за събитието и да се регистрирате за участие, посетете нашия интернет сайт istabg.org. Очакваме ви на 25 ноември в Rainbow Plaza в София.